Много често при мен идват дами с ошопяване от врата надолу. Получава се нещо като гърбица. С гордост и радост мога да кажа, че аз мога да помогна на тези дами. Чрез енергия да стопим тези шипчета, които са на врата. Това им помага да станат по-високи, да са изправени. Издига се и самочувствието, и стойката им. Самата жена е по-спокойна. Няма и болката, ежедневната, ежечасната болка. От медицинска гледна точка, когато имат гърбица отзади, тя притиска някои от нервчетата. Тези нерви не могат да достигнат до дадени части на тялото. И това нещо спомага за проблеми по цялото тяло. Като си помислите, за вътрешни органи, за крака, за таз, за хормони, за черва, абсолютно за всяко нещо. Така че, дами, заповядайте. Аз с радост ще ви помогна.